вика, отивам в Бон на фестивала, питам първия срещна човек, коя е най-голямата атракция. Те му говорили, имахме една много голяма атракция, но тя се омъжи. И аз колата, карам. Викам, той може да ви каже, че и на червено съм минал. Да пием за постоянството на мъжете и за непостоянството на жените. Ето. Не го били, така ще го случиш по-дълго. Тя учителя, че ги взема аз, ще ме фане диабет. Извинявай, ама преди 2 месеца смениха ставата. Беше дърводелска. Вие сте наистина една очарователна публика. Какво да ви пожелая? Нека най-големите ви мечти бъдат най-малкото, което да ви се сбъдне. След се казва, хапвайте, пивайте, ако ви се обади язвата, не дигайте телефона. И знайте, апетита и за седенето, хепатита с пиене. Благодаря ви от Картин за тази прекрасна вечер. Беше истинско удоволствие за мен. Благодаря ви. Ciao!